Здравейте, аз съм Краси и това е моят канал. Както виждате, аз съм прав, не седя на стол. И причината за това е, че днес ще правя едно предизвикателство, което се казва Do you have that book? Или на българско казано, имам ли тази книга? Това предизвикателство се състои от 20 въпроса. Аз случайно го намерих в профила на някаква матка на английски. Нещо, което, нали, не правя по принцип, защото аз не гледам чуждо езични буктюбъри. И след това, когато започнах да си вада въпросите и установих, че има неща като Decoded Edges, което аз нямам идея какво е, разбрах, че на български Зинети го е правила. Тя много хубаво превежда въпросите. Демек, четете ги. Do I have a book with Decoded Edges? И... както и да е. Та, след това се поразрових малко и примерно разбрах, че Digital Edges е с неравни страници, но както и да е. Така, по същество. По принцип, това предизвикателство е предизвикателство за време. Аз нямам абсолютно никаква идея дали ще намеря някъде някакси да сложа таймер, но ще започна да си отброявам на телефона, защото виждам колко време снимам и като започна втората минута, започвам да търся и да правя 20 неща, след които не знам колко ще бъда щастлив. Отделно ще се насладите на цялата ми прелест. И така, започваме. Първият въпрос е, имаш ли книга с Decoded Edges или там както се казва, демек с неравни страници? Сега ще проверим. Да, така както си мислех, това е книгата. Ако се вижда хубаво, няма да фокусира. Но ето тук страниците не са много равни. Силно се надявах да е тая книга такава, защото няма друг вариант. Душата на императора беше това. Втори въпрос. Имаш ли книга с трима или повече човека на корицата? А, имам. Книгата, която си препрочитам в момента. Сирена на Триша Рейбърн има точно трима човека на корицата. Така, въпрос номер 3. Имаш ли книга базирана на друга фикшн стори, демек на друга измислена история? Един нов свят на Лиз Бразуел. Така не я запомних авторката. Но Един нов свят е базирана на историята за Аладин. Боже, да, дворовете са базирани на представителите си зят. Няма значение. Въпрос номер 4 е, имаше книга с 10 букви в заглавието. Ето, остани с мен на Айобами Адебайо. 2, 4, 6, 8, 10. Точно 10 букви. Пет. Имаше книга, чието заглавие е да започва и завършва с една и съща буква. Ето. Империя на бури. Моето е малко надрана. Ама така дойде. Та, Сара Джеймас, поредицата за Селена. Готово. 6. Имаш ли книга, която да е mass market paperback? Това разбрах също, че такива малки джобни издания аз имам. Имам книга, която е на, на почти 30 години, на 29 години, Агата Кристи, 10 малки негърчета, която е много малка. Седем. Имаш ли книга, чийто автор използва псевдоним,
би трябвало да имам. Коя ще да да бъде тя? Ще да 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 бъде? Джо Хил. Мисля, че Джо Хил не е истинското име на... това е един от синовете на Стивън Кинг. Ма не знам дали е Оуен Кинг или другия. Това ще го проверя и ще го напиша някъде отдолу. Та имам Носферато на Джо Хил. Надявам се много скоро да я прочета, защото ми е интересно. Така, имаш и книга, въпрос номер 8, в чието заглавие да има името на главния герой. Имам, разбира се, Скълдъгъри. Фащам тази, която е най-отгоре, тленни обвивки. Да. Въпрос номер 9. Имаш и книга с две карти в нея. Ето, имам. На Брандън Сандърсън, Към небето. Това е. Първата, втората, третата. И по-нататък има още. Май със същите, ама... да. Въпрос номер 10. Имаше книга, която да е превърната в сериал. Имам. 100% имам. Примерно поредицата за Гриша имам, която ще бъде превърната в сериал съвсем скоро. Отделно имам Game of Thrones. Петте книги на Game of Thrones има сериал. Имаш и книга, написана от някой, който е бил известен с нещо друго преди. Това е въпрос номер 11. Спортист, политик и така нататък. Имам книгата Да се изгубиш нарочно на Крис Захарев, който преди да издаде книга, беше известен с това, че е влогър. Преполовихме ги. 12. Имаш ли книга с часовник на корицата? Имам. Ох, майко. Една книга на Orange, която се казва Игра на живот на Кен Гримут. И има часовник. И не знам какво ще е. Не знам дали искам да ви казвам, че ще ги чета някога. Така, 13. Имаш ли книга с поезия? Имам. Папи Ханс Калеси. Добре, имам я, обаче не мога да намеря тази на Папи Ханс, така че стъпил на облак на Росен Димитров. Тя също може да мине за Mass Mark Paperback. Не ми хареса. Имаше книга, въпрос номер 14, с стикер, че е печелила награда. Имам. И това е първата книга от поредичката за мотовете, която има стикер, че е печелила наградата Бисерче Вълсебно за 2014 година. Имаше книга, чийто автор има същите инициали като теб. Моите инициали са КК. И сега става забавно. Ако не мога да извада. То даже се оказа, че са две. За една до друга. Имам Възпоменяване на Крис Клиев, издателството ICU. И имам Нощ на пеперуда на Катя Кето, същото издателство. Даже съм си го купувал по едно и също време. Но по-супан. 16. Имаше книга с кратки истории. Имам, разбира се. Да мечтаеш отвъд на Александър Ненов. Книжка с разкази. И тя е малка, защото е от 160 страници горе-долу. 17. Имаш ли книга между 500 и 510 страници? Трябва да имам.
продължа. Намерих. Така. 501. Книгата е с драч. Добре, на това се забавих най-много. Имаш ли книга, която е превърната във филм? Плащаме пак същата с драч. Имам всички книги, те са направени на филми. Имаш ли графичен роман? Имам. 7 градски гряха. Бонус. Балканалия. И последният 20-ти въпрос е: имаш ли книга, написана от двама или повече автори? Имам, разбира се. И това е къде? Ега. Изгревът на Аврора, на Еми Кауфман и Джей Кристоф. Това е. Свършихме. На втората минута започнахме, 17 минути и 22-3 секунди вече. Даме 15 минути. Да. Какъв е извода? Имам от всяка една категория книга. Да. Даже имам от някои категории по две. Между другото, да, аз сещам, че аз имам портрета на Дориан Грей, който също е бил направен на филм, даже 3-4. Сета, да, това беше изпитанието. Аз решавам да предизвикам Ру, да предизвикам Марто от Library of Souls и айде и Нора ще я предизвикаме и Ели от Bookaholic. Така че, ако ви се прави нещо такова, заповядайте, предизвикам и вас. Държа си дистанционното за бутута, защото е време да ви казвам чао. И ако това видео ви е харесало, дайте му едно палче нагоре, ако не, дайте му едно палче надолу, няма никакво значение. Важното е да се чете. И не знам доколко е важно да се правят такива изпитания, защото след това трябва да се подрежда. Чао и ще се видим в следващото видео.